Здравейте на всички от YouTube. Тук при мен е Тихомир Краб. И ще играем в Metal Survival. Така. Добре. И сега не знам какво ще правим. Нямам си на идея никаква. Да, сетих се какво ще правя. Трябва ми малко дърво. Имам в мен нямам. Имаш в честа. Да, 6 лева. От вендър. Бъгна честа, човек. Само да ви кажа, че забива, защото понякога мога да сбия, защото компютъра му не е на усилен. Не е максимален, не ми е... Трябва да сменям видеокарта и процесора, там е глупост. Какво е това? Картофи ли са? Да, не дей, пораснали ли са картофите първо? Пораснаха един такъв... бати лага, мале, Слагай ги, всичките ги слагай. Бати лага, мале. Добре, останаха 3 картофа и един заразен. Слагай ги всичките, каквото е там. Заразения ми го дай тук. Не. Барба, опа, чакай, тук. Само я не. Аз не съм си изключил Google. Ето за какво лагило, мале, бати бота съм да човек. От кой бе лага? Не може да от мене, аре. Не от тая, не от мене, някакъв зелен лаг. Се обажда. Така, прави се на голям екран. Направи се малко лага. Аз съм долу. Ако се чуеш какво ще правя, сега ще разбереш. Значи ти по колко копаш? По 3 ли бе? Да. По 4 всъщност. 2, 3, 4, да. Тук ще бъде торча. Малко забива, ама няма значение. От моя компютър няма забива, но в момента няма възможност, защото... Сещате се? Да. Сес. Ако се сетите, сте най-умните и... Тъпаци. What the fuck? Какво правиш по дяволите? Помагай. Бърках го сега. Кой? Тука. О, мага, ньок кой. Ама ти е още едно. Кейс. Така. Е така трябва да. Брешко, куче! Не съм бе. Значи си ти се вече. Нямам лопата. Аз ти дадам малко. Не ми дава лопата. Аз нямам и лопата. Аз имам крафтинг кила. Аз имам и една пръчка. Една пръчка? Какво ще ми свърши една пръчка? Нати 3 паржоли, че съм и вече стак. Аз имам ябълки. Имам и такова саплинки. Трябва да ги посада някъде. Ще направя една ферма за дървета, макар че имам цяла гора. Преди си ферма за... няма да кажа глупости. Да, тук не трябва да се разправя глупости като педера. Кой каш? Нищо. Кой каша? Гъс. Я викаш? Я викаш? Бати, тия прасета се спамват като... Само си върва и само се спамват пред мен, бати. Или Майнкрафт? Ти знаеш, че... Само да кажа... Амага... Леле, тия се спамват пред мене, бе, братче. В новите тумени айтъмс има XP такъв... Как се спамват мобове, нали знаеш? Да. Същото го има, само че е XP. Как така XP? Да ти спамва XP? Спамва XP, да, така. Такова ли? Това е на новия Minecraft. Аз имам тумени айтъмс, ама не знам дали има нещо такова. Има? Не знам, няма го търса. Ще ти спамва едно. Това ще го остава и тук, това ще го взема, ще го остава пак, ще остава това, ще взема дърво, ще взема... Бъга. Ама гъде. Леле. Ще взема и толкова. Така, толкова картоф тук,
Така. Бъгнах. Сега нещо ще правя. Щях да ти Ще правиш. Не, ще вземе толкова още. Да си направя... Какво мога да си направя сега? Гъс. Пънкинс. И който е пич да се абонира. Да, който е пич да се абонира. Чухте ли, хора? Това беше... Хаули? Абе, аз ще си остава тук семена в един чест, ти ще оставаш тия. Я се прави да слезеш надолу към мината. Ей, сега изчакай само да си остава някои щуротийки. И ще направя една-две опатки, че нема. И мога да снимаме клип на простотики в RoboWire Gaming, но той е тъп сервер, защото да е мъртъл е педарас. И който мога да клипувате, значи е гей. Не, дей така бе. Ама ни го тази кучка е, батих. Ще дойда ти дам една опата. Я ми да си малко стълби. Стълби? Нямам стълби. Да. Нямам... Коблстон. Имам крафтинг в него. Да, ако имаш коблстон. Взема коблстон. Аз нямам коблстон, аз го направих от град на Фенс. И там където се... Какво правиш по дяволите? Ти комираш, ще си удраме главите, така става по-бавно. Усещаш ли? Не ще го разширим после. Ти ще го разшириш сега. Много ясно, че така по-бързо е, да скачаш, какво искаш. И нямаш айрон, как може такова нещо? Трябва да ще чипнеш. ти отиш. Ама не са не мога да скача. Бати бълговото. Верно ли се удраме главите? Да, вярно. Не, като слизаме, а като се качваме малко по-бързо. Просто от едната страна трябваше да го направиш, не от всичките. Аз това щях да го правя, но... По-нататък като бях събрал доста такова фон. Нямаш ли торчове? Ами как нище? Виж сега аз как ги слагам торчовете. Ей тук. Да, копаш от това така. Значи как ги слагам вътре. Едно. Тук какво го направя, някакво грозно. Кой мислиш ти? Буа. Ама гълеле, колко съм добър. Ама гъле, само едно коли е. Еми не. Но яка мина. Прасе. Вървей. Ева ти дам. Не, това ще хода да убия прасето и ще го до майка. Това е куба в себе. Ни гледат мафията. Мафията ни гледат. Нямаш ли такова коле? Имам. В мене. Имам 5 коли. Не, в често дали имаш кола. Имам малко. Да, имам в големия чест, там дете имам много работи. Те са два големи честа, но няма значение. И ви тук ми помага, че съм много бавен. Мисли малко ще долу. Така като сме двама ми става по... Ти имаш глас много малко, сено. Не трябва глас сам. Само това ще кажа. Колко бързо слизам. Не, аз не мога да се заправя. Абе, мога да се заправя. Къде пиша? Аре, бот. Метал. Кажи бе. Какво правиш, бе? Ти къде си, бе, брат? За какво го чакай, ще правя работи. Какво ще правя стълби? Аз ще правя стълби. 4 стълби направих с няколко скопа. Най-номер ми се дебело. Мърде. Некъв дебелия. Не, само от една страна. Аре, само от една страна слагай. Другите ще ги мана. Мръднице, не може да слова. Какво правиш, бе? Само от една страна слагай. Що? Така. От другата страна ще сложиме, като намериме такова. Много айрон ще си направиме. Ще си направим такива. Омага, ти. Ще си направиме... Кай го е? Издай ми от устата. Майка ми може да всеки момент се стави с малко кълшева. Ще са не чули. Нищо не сте чули, да, така. Само не знам... на кой играм? На хард ли играм? Не знам, сигурно. Бра за хард. Защото чувам много зомбита. Може би има мина до мен. Може да, ако си след ще видиш. Тук ми трябва да си. Що правиш толкова голям мина, човек? Аз не мога да разбера само. Гледа прецаках пак нещо.
дяволица. А понеже съм пич... Понеже е пичка и ще направи нещо яко. О, имам 21 кобълстон. Ще се направя. Ама по тия... Не така се слиза по-бързо, само това ще кажа. Ти ми кажеш. Кирка ли ти трябва? Не бе, ще направя още стълбички за надолу. Добре, стигат ми, гиба. 3-4. Ай, как вика госпожата по това? Ти сещаш за какво ти вика. Хайде, пак сме тука. Намерих айран. Майка ми е още в стаята. Само това ще кажа. Само да кажа, намерих айран. Имаме 5 айран. Скача с... Я го кажи пак това за госпожата. Тя стъпно спрях и ти не можах. Нищо не се чу. Такова. Тя казва 3-4, вие как 5-6, също така каза. Да, също. Сами кеп. 3, 4, 5, 6. О, нещо се махна лага. Балтоната страна, човек. Да, ти помагам, бе. Да, лага нещо се махна. Това защото се генерейтнал и пък в мината не е чак толкова бавно. Ома гъе! Чакай. Бум. Ако намериш гравел, копай го целя. Аз ще ти правя стрели. Ами ако не... няма ли така торчове? И чакай, аз също. 1, 2... Върни се, 1, 2... Опа! И стъбата. Така. И сега ти го да облетя. Какво се бъгнах, бе? И това до тебе. А ти бъгна. 1, 2... Изкопай това тук до тебе. 1, 2, да, тук. Туруру. Какво ще покажа спаунера? Омега грава, мадафака. Покажи ми го някъде друга ден, защото не е в това. Писвам на тази карта. Толкова ти. На ти лопата, бе. Да, Си направих една, па не ти е дал. Хей там долу е. къде? Ти е взе. Се взех. Омега, ти... И какво не копай гравела, а? Защото че ми трябва стрели. Ама за какво не да копаеш гравела? Защото в момента това е надолу. Не го знаете грава. Да, ти си бати нурче. Абонирайте се! Не, да си... за те, я ти... За мене, тебе и мене. За те, мене. Супер мафак. А па не. Че бърках тук нещо, Омега пак обърк. Чувам лава само това ще кажа. И намери. О, супер, значи диамант къде близо ще има тук. Със сигурност, ама аз имам само една. Аз не съм я хабил. Имаш ли кирка? Имам. Колко имаш? Една ми трябва. Аз не съм я хабил. Гъме ми трябва една така кирка. Ти няма ли да запълваш, бе, човек? Аз вземам малко запълвай, какво ще кажеш? О, кол! Аз съм първи левел. Аз съм 26-ти. Ти много напред отиде, бе. Какви са те, бе? Пичков. Дами и господа, Янко Зябата. Той ще пее само за вас. И сега ще видиш... Ето, ли си кирката, мадафак. Нямаш кирка? Направи си горе, имам само една. Ако имаше поне телепорт догоре. Какви са координатите, бе? Я ви какви са координатите само. Аз имам спал... не, тук нямам спал площи. Аз имам... Омега, още ела, но... Чакай, бе, аз имам ремини. Значи... ремини мап имаш. Да, бе, аз съм го изключил. Значи какви са координатите, значи... Хикс... Значи... 383... 64... 258... Това са координатите. И аз напиши на коне на тъпа и тези всичките координати. Че съм си служил ремини мапата. От другата страна, че е малко. Или бе? Къде беше? Така. Или тук да отдай тук. Значи... 383, 64...
258. Така. Вяра. Добре, че поне аз знам за това нещо. За кое? За телефон? Да, за телепорт. Аз преди, като нямах такой... се бърках някъде и се не влизах много навън, защото... Имаш пълмкини, що не ги задвижва? Кое? Пълмкини имаш. После правя специални мини. Не дели бараш си идовете. Какво специално? Така тук не дели влизаш във фермата още. Ще изчакам. Какво специално няма? Абе специална ферма за тях, бе. Готово вече имаме 6 айран. Мати, добре, тя че нещо ми се пуша. Ми се дълбите микрофона, едно. Така. Толкова. Ако искаш си направи малко торче. Абе не бе, ти ще такова шанс. Гравела, който го имаш, го оставя така в левия грав. Ще ми трябва. Има крипари. Някакво прасе тука. Какво правиш прасе тука? Не ти я дам. Какво беше това прасе? Вече го няма. Какво прасе? Какво прасе? Ама аз съм го видял. Аз го трепах. Как ще го... Ама глед, забравих да направя кирка. Имаше workbench за мене, ти... Все едно, нямаха такова... Чуем скелети и ми трябват стрели. Къде си? Скелетче. Съм си извада меча. Меча. Аз съм имал кирка и викам, че нямам кирки. Леле. Значи имал си кирка, па викаш, че нямаше. Бати бот. И, значи, крипър, скелет, зомби. Само паяк не ме гони. Зомби скелет. Ще се кача някой път, ще намера. Аз имам ли седло някъде? Да, имам седло. Абе, човек, още първи път като играх на мапа ми и така се развих, нали, бързо и си направихме човек, всичко е така за много бързо. Си направих много така. И се биех постоянно, цяла нощ се биех без да спа. Един път само бях спал да се сетна хом. И така, и ми дропна се далка от това. От едно зомби. И аз се качих на едно прасе. Да го язда. Давай, право. Ома джа. Его е това нещастник. Чакай да го... Сърмите се за мен, ама не ми дойде. Пак е идиот. Сърмите. Това ли казах? Сърмите или стрелите? Какво казах? Лагите, я кажи ли? Да, като тръгнах го бием и забих. Не ми забил, почва ми забия, значи... Компани... Да, аз съм хостера за това, че... На мен аз като хоствах сервер не ми забиваше хип. Там има крипъра, там. Мен се спро, аз като поддържам такива сервери на лаги. Тук някакви тъпи прасета виждам. Скелетче няма. Трябва да направим фенс. Да го вървим. Фенс искаш, значи ще вземем половината дърво, значи те ще стана... Не. Аз на мен ми трябва само 2 ли трябва? Аз имам 10. Не. Ма гледа валях някак, трябва да го спра. И дъжд. Аз съм си го спрял от Optifine. Нямаше спра това. Така ли, аз съм си махнал всичко. Ще не чувам никакъв път. Дъжда и другите глупости. Да, всичко съм си спрял. Тук на. Тук бе, тук. Така до тук. Да. Да го пращи така, това е съпред тъпото, човек. Ще разбереш като го града цялото. Та печка, нямаме кол, имаме също кол.
сложа 10 кол вътре, че се свършва кола да года. Ама не да слагаш вътре в печката. Защо? Направи много е. Трябваше да берем още храна, за да печеме. Добре, ела ми помогне да отсечеме това дърво, дето е във въздух. Дето е във въздух. Че съм за парадата и... Ама не тия. Не тия деца зад до оградата, а тия деца са вътре. Над. Аха. Където е бъгнат. Ще можеш как тук. Ама гледа, shit, baby. Качи ли са? Аз тук правя градком други дървета. От градком. Това дърво как стана това тук? Мале, пати многото дърво, човек. Просто от всякъде. В смисъл махнах дърта от тъл и всичко беше. Чезаш, такова сега ще го махна и... се кефи ми. Такъв е живота, дами и господа. Дървото си отиде. Сега. Това фенс откъде е, бе? Много да. Какъв фенс е? Къде? Не, тук отсяках дървото. Цялото? Не, Джералнимо, ама да. Но не е цялото, отгоре има... Добре, няма значение. Какво? Колко вече минути снимаш, бе? Не знам, няма значение, има време. О, добре, че имаше вода. Ух. Без искам едното го маха такова. Виждам. Картофа дропна ли ти поне? А? Дропна ли ти поне картоф? Да. Не, там в чест имам такова. Такова, сеш се. Знаеш за какво съм сложил толкова много торчове? За какво? Водата да не замръзва. А, да, бе, вярно, ти нали си в това? Леле, колко сме храна. Взимай един картоф. Леле, чуваш се много гадно се чува. Нещо прави с микрофона и аз не знам какво. Пада ми от блузата, защото по принцип аз си го затеклавам на блузата. Аха. Добре. Ендър перли, окей, всичко е добре. О, първи левел, Аз съм 20. В момента да някой правя реклама. Слънчогет. Земки. От земки. Няма патроя. И сега всеки в клипа, който го гледа. Искам и аз! Ти къде си? В мината ли си? Да, бе. Аз чувам малата, описам се да я намеря. Дай си да гледа. Да, той май не ви е казал, той си е купил Майнкрафт. Да. Ама няма. 10 долара. Ами нещо. Ами аз сега малко съм да докато копа. О, мъгъл е. Какво става? Какво се килна, бе? Какво се килна? Къде ми взимаш айтемите? Взех. Не си ме опнал, само това ще кажа. Опнал съм се. Не си. Не. Опнал съм се, тапак. Жив съм. Абе, казах ти не ми взимаш айтемите, бе, малумник. Малумник, как ще ги дам една кеф сега? Ти бая кирки има, бе. Ами много ясно. Ома гън, свърх си двете кирки с едно. Аз имах 3, една аерана. Една изкабена. Значи това, една така, една XP-то да ми върнеш. XP-то, значи ти имаше това и няколко такова. Аз ще дам пържолите, аз имах няколко кучи. Значи пържолите. Това ли е? Ами, колко меча имаш? Един. Добре. Би трябвало да е това. Чай да видим столбите. Тук да седат орбенче, тук да седи. Торчовете вземе. Да, торчовете.
Няма да изчезнат те. Спокойно. Окей, Значи, искам само да му покажа XP-то там. Ама да се го махнали, WTF. Ти базикаш ли се? няма значение, аре, без чит. О, да, те са го ама като само в синглплеер го има. Няма значение без арежи, айде. Добре сега. Има гривел, как не си го взел? Кое? Гривела. Грижа. Абе, как така то тъй като пак къде играш него? Оф, чакай бе, сега ще ви кажа. Защото получих и 3-4 коментара. Не коментара ми, лични съобщения. Май 3 бяха, да 3. Ме питаха, аз им казах, аз нали казах клипа, че не си спомням, те ме питаха пак. Сега ще ви кажа за всички, които искат да знаят. Оф, мъга бе. Текча пак. Ант Веном текча пак. Къде се казва Ант Веном? Да, текча пак. Така се казва. Ще само си сложа на слушалките. Добре. Аре. Едно, две. Така. Е, така трябва да бъде. Ето съм на слушалки, така побива, така побива, верно. О, гол! Одеве Металчо кажа химна на България с оригване. Не съм. Не се чуди какво правя. Това съм го правил и в други такива клипове. Не, не в клипове, не съм сигурен, не съм го правил. Ей, тук трябва да е така. Това трябва да се махне и така. Айна. Не мога да го взема, не си. Та не скефи. Аре, излизай. Чек сега, ти не знаеш какво правя аз. Ей, така трябва да е. Мръдни си. Значи колко е? 1, 2, 3, 4. Иначе и това ще бъде 4. Е така. Е, тук е така трябва да бъде. Това е така. 3, 4. И кол намери. Аз ще го вземам, защото ми трябва XP. И на мен ми трябва XP, ти още не си намерил диаманти. Ми е и трети епизод бе, човек. Искаш да кажеш първи. Трети. А ти първи прави ли първи епизод? Да. Те че си Саша Вайш от майка си две съжда. Окей, много яко се прецаках. О, боже, аре бе. Окей, прецака се яко. Няма значение. Зарежете. Да го духаш. Значи, който иска да прави свирки, да се обади на телефон 1, 2, 3, 4. Ей. Тук няма правиш реклами, не. Аре, аз добирам кола е. Добре, няма значение. Ако трябваше да си дигна с... Трудно да го кажа. С чит. Експерт! Сега не ядал съм. Поедни си. Гледай го.
Кое това е? Аре сега какви са те? Това е чит, защото умрех. Окей, 22, нека седи. Няма да го дигам чак до 34, че беше много. Ето, виждате ли какъв е чит? Той какво е просто имам 22 XP? Защото го изгубих заради теб. Опитвах се да те убия. Да, и ти написа наклоне на кил и твоето име, нали? Ама не стана. Други път, че пише моите кил и ще умираш. Уоу. Ама нали да, че няма стане? Омага, е тука. О, тия фенсове вършат работа. За? Омага. Ела. Трябва ми XP, бе. Ти си 22, а умиря, бе. Опа, ще имам кол, да ти кажа само. Взех кола, изведнъж. Ще ям картофи, пътикът. Не. Аз ще направя няколко стрели. Това ми затвори вратата пред носа. Защо не си направил водата до края? Защото така не да бараш, да режим. Вижте, така се става. Вот. Сега ми трябва... Това ще го остава, това го взимам и почвам. Трябва ти такова gunpowder. О, къде ми? Ето. И ти такова. О, имаш кокали. Супер. Не дери бараш, не дей. Добре, хубаво. Какво имах ту мени айтем само да видя. Да, хора, аз не мога да играя. Всъщност обърках се, не мога да снимам фрашно и се претака. Съжалявам. Напълнер на прасета. Да. Нещо лагва ли тия? Не. Тук мен нещо не лагва. Пати лага, мале. Кога ще свираш клип, бой, знаеш колко дълг? Не са. Абонирайте се ме Абонирайте се за мене. Слушайте него. Само. Никой ще ми лагва, WTF. От мен липса лага. Човек, знак, как си мени това, бе, това, бе, знака, нали го знаеш? Да, бе, да. Нали като почна му лагва се и сменя това? Да. Как ще го сменя? И нагласи си копчетата. Не знам как. Така. Защото и аз искам да си го направя така. И аз си мисля така си го направя, аз съм със собствен. Контрол. Той май не си сменя нагласа, не съм сигурен. Вече май не сменя, не съм сигурен. Дропче пик блок. Пера, нема пера. Леле и тръгнах да си правя. Няма значение. Тръгнах да си правя какво? Ома гъп, да мера лава, добре, че почва да ми лагва, мале. Така е човекът, който поддържа сървър. Яко почна ми лагва. Но всъщност като филма в минута спират ми лагва. Защото е мина. Защото ми. Вижте какво съм готвен, аз съм Red Extreme. Внимайте. Не. We are Venom. Venom. Какви команди имаме? Аз тръгваме на тука. Намерих кол. Добре. Не ме мързи да го взимам. Добре. Друго нищо не съм намерил. За сега само едни диаманти. Какви диаманти, бе? Какво ти става, бе? Еми, ето към ще диаманти.
Базикам се. Да, бе. Базикам се. Диаманти. Имаше редстон. Само уедстон. Изчакай малко си на моя звука. Че аз съм се усилил до края и... Не знам как ме чуете. Мене. Надявам се. Още кол. Още кол. И Реми има, па не знам за какво ми. Ох, леле, много мраза. Много бавно се копае толкова. Значи искам да кажа за... Мога да правим и клипове на мъта, аз едно. Това сте го чули? Да. Може да правим и клипове на мъта, майка си даде. Зад гравел винаги знам, че такова, че има нещо хубаво. По принцип. А ти така да ми хелпнеш? Ето тук съм. Какво ти хилпна, аз нямам лопата всъщност. И мърдите, че ни пречиш ти си дебел много. И не тренираш. Си бот. Знаеш как ще клипа, от... Днеска утре. Доем. Днеска. Утре днеска, това. Днеска утре. Пази се, дебело! Дебел бащата. Дебел, никакъв си дебел, не мога минеш през вратата. Интересно откъде ги мислиш? Е. Добре, Моя кола. Не мога минеш през вратата. Абе, кучко! Педарас. Ей, кучко, не ми затваря, че ти пичката лена. Не, къде ме затвори кучката? А, не, ме отвори, бе, ти ще бия, бе. Ти искаш да си читна нещо? Не, бе, зикам се. Аре, бе! Бе, пичката. Дело. Какъв е бот? Ей, бот. къде си? Ще се опваш, а? Какво, бе? Ще се опваш ли? Не. Ми, какво ще правиш? Чки. Аре, кога ще спираш, е? Нужно ли е? Добре, ще спрем, ще поиграем и други път ще видите какво се развидява. Чао хора, да ми ви харесва.